Сега следва разговор с заместник-председателя на парламента от Има такъв народ Ива Митева. Знаете, управляващите настояват за оставката на главния прокурор Гешев и закриха спецправосъдието на първо четене. Да чуем отговора на Гешев и ще продължим. Истина е, че създавахме специализираните структури, за да се отчетем пред Европейски съюз, че нещо правим. С ясната идея, че или по-скоро цел, че те няма да почнат да работят по начина, по който трябва да работят, срещу организираната престъпност, тероризма. И резултата от това, че те предстои да бъдат закрити, най-вероятно, е защото те работят. За истина се представят истински лъжи и в още по-голяма степен лъжи, казаното преди много години от Марк Твен, че докато истината си върже връзките на обувките, лъжата обикаля света. В студиото вече заместник-председателя на парламента Ива Митева, здравейте. Здравейте. Сега, кога ще се гледа на второ четене за законопроекта за закриването на спецправосъдието? Видяхте колко, какви бурни емоции предизвиква това? Да, видях и тези емоции са още от 45-то Народно събрание. Законопроектът е предвиден за вторник да се проведе заседание на Комисията по конституционни и правни въпроси. Идния вторник и да се гледа на второ гласуване в комисията и евентуално в пленарна зала в четвъртък да се посвети на закриването на спецпрокуратурата. Да, до четвърде дълъг срок между първо и второ четене. Защо беше това? Не, срокът беше 10 дена, мисля, че 12. Или 12 дена. Така идеята беше да можем да седнем, да помислим, да огледаме внимателно текстовете. Колегите от Продължаваме промяната са внесли своите предложения, обсъждали сме ги, включително и колеги от БСП за България. Така че има различни предложения. Надявам се така внимателно да успеем да ги разгледаме и преди комисията във вторник. И сега днес нещо интересно каза премиера Кирил Петков. Идеята за съдия, който да разследва главния прокурор, което обаче според юристи е някаква форма на заобикаляне на Конституцията. Имате ли идея как ще се случи на практика? Защото не съм чула до сега, според българското право, съдия да може да разследва. Не мога да коментирам това. Не съм го и прочела в интерес на истината, тъй като днеска беше доста бурен денят в Народното събрание и не съм проследила темата. За съдия по разследването се говори отдавна, също така се подхвърляше. Така, заедно с прокурора по разследването. Да? Предполагам, че това е опит, за да се разреши проблемът с оставката на главния прокурор, с това, което се случва във Висшия съдебен съвет, с това, че така трудно преминаваме към другите промени, свързани с смяната и избора на нов Висш съдебен съвет, попълване на освободеното място, включително с оставката на главният прокурор. Знаете, високите мнозинства и определено те са така един препъни камък. Тоест, според вас, възможно ли юридически съдиите да излъчат човека, който ще разследва Гешев? И наистина ли става дума за 12 милиарда, които стоят като залог по плана за устойчивост и развитие, срещу това да се прекрати с тази недосегаемост, според българските закони, на главния прокурор, който и да било той? Не мога да ви кажа, че има едни такива 12 милиарда има, но дали това е залогът, не мога да ви кажа. Темата нека да се постави на масата, много внимателно ще се запознаем с нея, ще обсъдим и ще излезем със свое становище. Наистина в момента няма смисъл да говорим, така да хвърляме едни думи в пространството. Сега, тази тема е важна, защото вие също дойдохте и бяхте избрани с идеята за съдебна реформа. Когато заговорихте преди мъничко за високите мнозинства, цитирам ви, които се изискват, това означава ли, че на практика никаква реформа няма да можете да направите, при условие, че по конституция и по закон се изискват точно такива високи мнозинства за генерални промени? Ами поне, що се касае за Висш съдебен съвет, мисля, че трябва да направим всичко възможно, за да намерим някакъв диалог помежду си, но без диалог няма да се получи. Диалог с кого? В случая трябва да седнем и с опозицията и да разговаряме с всички. До сега говорили? Наистина с всички. Не, не сме говорили. Да, не сме говорили. Но мисля, че този разговор предстои. Имаше една идея да се предвиди в закона за съдебната власт закриване, смяна на Висшия съдебен съвет, като от постоянно действие
действаш, стане непостоянно действаш. За съжаление, тази идея не се доразви от Министерство на правосъдието. Знам, че работят по законопроект, свързан с тези въпроси, които толкова дълго ги говориме, като атестации, допълнителни така възнаграждения, обезщетения, включително Висшия съдебен съвет. Надявам се да представят проект, който да започнем да обсъждаме. А юридически, ако се приеме да решите и да говорите за промяна в закона за избор и функциониране на Висшия съдебен съвет, с какво мнозинство може да се промени този закон? Отново ли изисква високо мнозинство или може да стане с обикновено? Не, това става с обикновено мнозинство, тъй като актовете на Народното събрание се приемат с обикновено мнозинство, освен ако Конституцията не каже друго. В този закон може да бъде записано, че членовете на Висшия съдебен съвет не се избират с такова мнозинство. Не, това не може да бъде записано, тъй като това е текст от Конституцията. Тогава, и беше записано в Конституцията. По-скоро въпросът е, може ли да бъде променен Висшият съдебен съвет и да му бъде прекратен мандат, ако стане непостоянен. И какъв е отговор на този въпрос? За съжаление, там има едно конституционно решение, 13 от 2010 година, което пък казва, че мандат на конституционно установен орган, който е предвиден в Конституцията, не може да се прекратява с обикновен закон. И според мен там е малко и там препани камъка. Въпросът е дали мандатите са индивидуални на членовете на Висшия съдебен съвет, уредени в Конституцията, или са колективни с закона да прекратиме мандата на целия орган. Пак конституционният трябва да отговори, нали? Така че това е, да, пак конституционният трябва да отговори. А защо не го запитахте досега, мисля, че това конституционният... е проблема? Ами, да ви кажа, така много давна си говорим още от 46-то Народно събрание да предизвикаме и може би наистина тук така този въпрос вашият ме кара да започнем да работим по тази тема много по-усилено при разглеждане на хипотезите в решение 3 от 2003 година. Знаете за мястото на органите и за взаимодействието между тях по отношение на това, кое и какво е орган на държавно управление и устройство. Така че мисля, че там е много важно да се преразгледа, защото това е едно блокиращо решение, което също е пречка, за да вървим напред към едни по-резки движения в Конституцията. Добре, и сега към друга тема, която според мнозина създава Рускоалицията, и вие ще кажете дали е така, избора за шеф на БНБ. Между другото, днес имаше медийни публикации, според които премиера Кирил Петков е предложил и те, и вие да оттеглите своите кандидатури. Те да оттеглят Гюров, вие да оттеглите Каримански и да се стигне до наистина единна кандидатура, така че да не се окаже избора заложник на опозицията. И тя да избере шефа на БНБ. Ами, доколкото знам, към този момент ние стоим твърдо зад кандидатурата на господин Каримански. Това, което е казал премиера, е изненадващо за мен. Не го е казал публично. Това са медийни публикации, които смятат, че това се е случило по техни източници. Да, защото тази тема много отдавна е в публичното пространство. Наистина, до издигането на кандидатурата на господин Каримански не се чу една дума срещу неговата кандидатура, включително и в коалиционните партньори. Изненада беше това, че в един момент те започнаха да търсят своя кандидатура и беше издигната кандидатурата на господин Гюров. Безспорно, смятам, че кандидатурата на господин Каримански отговаря на изискванията на закона. Смятам, че той притежава и необходимите знания, и опит, и мъдрост. Убедена съм, че той е човек, който здраво е стъпил на земята и на който никой по никакъв повод не може да въздейства. Както аз, така и той, готова съм така убедена съм в това, което казвам. Нямаме едно решение, което да сме взели, което да е против нашата воля или някой да ни е разпоредил да гласуваме по някакъв начин. Напротив, винаги сме успявали да убедим в това, което сме прави, да стъпим на закона, да стъпим на това, което ние смятаме за правилно и винаги смятам, че така сме били уважавани в решенията си. Затова смятам, че той ще отстои на всички, на целия натиск, който има върху него и на всякакви атаки. Бъде избран за управител на БНБ. Каримански да се откаже? Ами аз мисля, че той даде така намека и каза в неделя кой евентуално така се опитвал да въздейства върху него. Вижте, ние не сме казали една дума лоша срещу кандидатът на Продължаваме промяната.
така нашето, ние бяхме по-скоро провокирани да реагираме тогава, когато излезе един колега от Продължаваме промяната с пост във Фейсбук, след това излезе вицепремиера Василев, след това излезе председателят на парламента, след това излезе и самия снощи премиер Кирил Петков, който каза, че като министър-председател застава зад кандидатурата на Андрей Гюров. Тоест, когато няма единна коалиционна политика, когато управляващото мнозинство не стои зад една кандидатура, няма как да кажеш, че като министър-председател, който оглавяваш Министерския съвет, избран от Народното събрание от същото това мнозинство, заставаш за тази кандидатура. Да, лично може да застане. Същото и по отношение на председателят на Народното събрание. Той не може и смятам, че не трябва да се заема позиция в поста, който заема, защото той е пръв сред равни. Той може да изразява лично мнение, но когато е поканен като председател на Народното събрание, няма как да излиза с така становище от името на управляващата коалиция. Още повече, че днес чух, че Христо Иванов е заявил, че Демократична България застават зад Андрей Гюров, но никъде все още не съм чула, че БСП за България застават зад Андрей Гюров. И знаете ли, струва ми се, че управителят на Българската народна банка трябва да бъде избран заради опита, който има в банковата дейност и заради така качествата си, а не да бъде избран, за да натрупа опит в Българска народна така банка. Така е, но разследванията на колегите и публикациите на колегите от Бърт и Биво не ви ли разколебаха? Не, категорично не ме разколебават, защото аз днеска чух и изказвания, включително на колеги, които работят в Виенския университет, включително и други разследвания по отношение на другия кандидат, защото тези атаки... Тоест разследване срещу разследване. Разследване срещу разследване. Атаките, които са срещу господин Каримански за банките, в които е работил, все пак той не е работил в затворени банки. За разлика от господин Гюров, чиято банка е била затворена. Значи, когато се казват нещата от едната страна, нека да се казва честно и от друга страна. Безспорно, господин Гюров има необходимата академична подготовка, но смятам, че професионалната подготовка на господин Каримански е много по-голяма. Ами добре, ще видим, защото, знаете, трябваше утре да се гласува. Очевидно е, че няма да се гласува. И явно вървят още някакви разговори. Преговори ще ги проследим с интерес, защото това е важен пост. Сега към финала на нашия разговор ще ви попитам за култура, защото знам, че тази тема е част от вашето портфолио на депутат. Не, че от една страна търсихме едни 2 милиона за музейните работници, за които вие много настоявахте. И Каримански... 12 милиона лева. Много настоявахте и Каримански успя да, как да се каже, да ги наложи по време на разглеждането на бюджета. Намериха се, получиха хората тези пари, нали така? Така, без едни 200 000. Решението е прието, да, така че мисля, че там казусът е приключил. Аз бях във вашето студио минути преди гласуването на тези 12 милиона и затова след това поставих ребром въпроса, когато разбрах, че тези пари просто липсват в постановлението. За съжаление, миналата седмица поставих въпроса на комисия на заместник-министрите, тъй като министъра беше при вас и не дойде на нашето заседание. Предпочете да се изявява в телевизионно студио, не да изпълни конституционните си правомощия. Нямам през тази работа, но пък, да когато публично попиташ министъра, да. Мисля, че също сме помогнали да. Тук с неговото да, участие. Да, може би, но в комисията не можаха да ни отговорят откъде и как се е станало така, че тези пари изведнъж са изпаднали от това постановление. Той дава грешка, и съгласие казах. Да това... Министъра, когато не дойде няма при вас, как да дойде е грешка, тук, защото грешка. Няма как да е грешка, защото техническа. Те са... Няма как да е техническа грешка, защото става дума за три текста. Член 19, член 30 и приложение 5. То е отпаднало, предполагам, в Министерство на финансите. За съжаление, не можаха да ни отговорят нито как са съгласували постановлението първоначално, нито дали са го съгласували след отпадането на текстовете. Така че, мисля, че министърът на културата трябваше така по-здраво да хване юздите на своите функции на Министерство на културата. Но от миналата седмица ние обявихме в комисия народните представители. Хубавото е това, че свърши, имаме добре. Синхрон между нас и обявихме работна група да започнем да работим по закона
за закрила и развитие на културата, защото там е темата за Национален фонд култура. Знаете там колко проблеми има. Там е темата за културните институти, държавните културни институти и изборите на директори на тези културни институти. Ние от 46-тият парламент призоваваме да се спрат тези конкурси, защото трябваше да се променят критериите, да са ясни критериите в закона. Профилът, на който трябва да отговарят на членовете на комисиите, да са в закона. Сте го направили закон, да не се назначават хора, защото вие не сте готови с закона. Знаете ли, за съжаление, виждаме какво се случи в конкурса, включително и министърът го обясни, че така конкурса за шеф на обстоятелствата са съмнителни. Да, ако погледнете членовете на комисията, от какви членове се състоят комисията, те наистина са, така създават безпокойство определено, така че имаме доста работа и се надявам комисията да успее да я свърши и нещата. Хубавото е, знаете ли, това, финално че колегите, са, колегите в или хората на изкуството и културата са ангажирани. Те не се възмущават и гневат само, а те наистина са ангажирани, искат да се случат нещата и искат да ни помагат, искат заедно да го направим. Благодаря. Надявам да благодаря го за този разговор. Благодаря и на вас, че отново избрахте Лице в лице. Спокойна вечер и до утре.